Та си смата. Връзвахме едно китайско лампа, скрито за светление, дед вика. И той нещо каза пад. Направо сгорях целият, ти казвам. Ама ти имаш повече щупвания, отколкото изгаряния. Откъде бе? Какво направи? Какво стана бе? Ами, щото и смата и бая мет ма гасиха с лопатите. Майката, ами. Ко да направя? Той имаше, той го сгасихме. За да не стават грешки, използвайте качествените продукти и услуги на фирма Polaris. Бате, едно мурломашка, откъде мога да взимам? Стига разваля кадрите, бе, човек. Само ти ли не разбра, че снимаме реклама, бе? Телевизора? Телевизора. Влез в сайта и онлайн си поръчай. Да крада сега интернет, че да поръчвам. Деда.